Какво е икигай? Най-просто казано, това е една японска концепция, която определя какъв е смисъла, призванието и житейската цел на един човешки живот. Това се свежда до връзката между 4 неща. А те са: първо, какво умееш да правиш добре. Второ, какво обичаш да правиш. Трето, от какво светът има нужда. И четвърто, кое е това, за което светът или обществото или другите биха ти плащали. Та когато свържем тези 4 неща и вече по някакъв начин сме открили нашето нещо или това, с което бихме искали да се занимаваме и дългосрочно това, на което бихме искали да се посветим. Та когато имаме идея кое е това нещо, ако то отговаря на тези 4 категории или както другояче бихме могли да ги определим, тогава е възможно това да е нашият икигай. Може би си струва да вметна все пак, че със сигурност темата може да бъде проучена и обяснена много по-подробно. Дори аз преди малко написах икигай в YouTube на български, за да проверя дали някой е говорил за това. И се появиха чуждестранни видеа на английски език. Кликнах на първото, което беше от някаква японка и тя обясняваше, че тази концепция за икигай всъщност е един вид променена от западния свят и западния ум, който в сравнение с източния е тотално различен като световъзприятие и ценности и така нататък. И един вид тя каза, че в Япония хората в ежедневието биха могли да използват тази дума икигай, като примерно моят икигай е да отида и да хапна една торта. Тоест не, че винаги това е обвързано с постигането на нещо или с някакви цели и амбиция и стремеж. Така че темата може да се погледне по други различни начини, но за целта мисля, че би било най-полезно като за начало да я представя по този практичен и прагматичен начин, така че вие, които за пръв път се сблъскате с тази идея, да можете да я използвате за ваша полза по някакъв начин. И може би е добре да дам някакви примери за неща, които са икигай. Не знам защо се сещам за нещо много просто и дори нещо по-скоро свързано с Япония и дори селския живот в Япония, отколкото нещо от нашия свят. И дори това да не е много релевантен пример, все пак мисля да го дам. Взимаме един рибар. Този човечец става сутрин по изгрев, навлиза в морето, лови рибата,
прибира се, прави каквото прави. Не съм запознат с риболова, но има си някакви процедури, предполагам. После продава рибата на своите съселяни или на който я купува, за да я изнесе на някъде. И този човечец е удовлетворен от това, което прави. Ето сега, ако приложим върху това концепцията за икигай, виждаме, че елементите се покриват. Първо, това, което той обича да прави. В случая човека обича да излезе в природата, в морето и да улови риба. После това в което е добър, това, което му се отдава да прави. Навярвам, този човек цял живот се е занимавал с това, понеже хората в някое японско село, и не само японско, каквото и да е село, ако се захванат с занаят, той най-често е предаван по традиция, по род и така нататък. Така че е много възможно този човек да е правил това цял живот. Следователно, той ще е добър в него. Сега тук има, може би, едно отклонение, което бива да направя. Като кажем това, което ти се отдава или това, в което си добър, е добре да по-скоро, може би, да имаме предвид и тези неща, към които имаме някаква заложба или някакво вътрешно дълбоко влечение или някаква предразположеност. Например, някой човек е добър в рисуване, друг човек е добър в смятане, трети в друго и така нататък. Така че като кажем това, което ти се отдава и това, което правиш добре, мисля, че е добре да имаме предвид нещо такова. Така, третата точка беше това, от което светът има нужда. Ето, в случая с рибаря, светът има нужда от храна, от риба и той внася полза, допринася по този начин, като снабдява света с храна и риба. Също може би добре е да спомена, че когато казвам света, не е задължително това, което вие правите, да е глобално и да засяга целия свят. Това зависи от вашите лични амбиции и цели, а може би от самото нещо, което правите. Защото, примерно, аз ако реша да правя нещо конкретно на български език, то трудно ще засегне целия свят. Така че, когато казваме света, нека си има предвид общността или в случая, може би, държавата ни и така нататък. Може и света. Имайки предвид колко глобално е всичко днес, напълно спокойно може да се ползва и термина света. Това, от което света има нужда. Нека се върнем към нашия пример с рибаря в японското село. Ето, избрихме трите точки от икигай и сега идва четвъртата. Това, за което могат да му плащат. Могат ли хората да му плащат за този труд, който той
върши, да отиде, да лови риба и след това да им я продаде. Могат, разбира се. Следователно, тук 4 елемента са покрити. Предполагаме и, че са свързани, защото в случая той обича това, което прави, може да го прави добре. Другите имат нужда от него и му плащат за неговия труд, неговото служене към обществото или селото или каквото и да било. Та, най-просто казано, това представлява икигай и в най-добрия случай всеки човек, който чуе това, би могъл да се сети за нещо, което може да бъде неговия икигай, неговата житейска цел, неговото призвание, неговата причина да съществува, ако можем така да го преведем. Надявам се това да е било полезно. Ако е така, ще се радвам да споделите в коментар. Ако имате някакви идеи, въпроси, обратна връзка или бихте искали да обсъдим някоя друга сходна тема, също ще се радвам да споделите. Това беше от мен за сега. Чао!